За последните близо 2 седмици горски служители съвместно с служителите на полицията са задържали 2 автомобила с незаконно отрязана дървесина. Ето този автомобил, натоварен с 0,7 кубически сантиметра дървен материал, е направил опит да избяга. Шофьорът е спукал гума и виждате какви са последствията от този опит за бягство. Другият автомобил е установен след нова година. Той е натоварен с 1,2 кубика дървен материал. Вижте какво каза по темата и директорът на Държавното горско стопанство в Дупница, инженер Пламен Поюков. Дървесината е конфискувана в землището на село Джерман и в землището на село Бистрица. Обичайно там има по-голяма концентрация на нарушения. Конфискувани са 2 автомобила. Един автомобил е съвместна акция на наши служители с полицията между Коледа и Нова година, а пък преди 2 дена конфискуваха криминална полиция друг автомобил, натоварен също с незаконно отсечена дървесина. От тук нататък всичките документи, които ние сме създавали по отношение на актовете, се предоставят на регионална дирекция по горите. Те ще издадат наказателни постановления и съответно ще бъдат предадени на прокуратурата, за да може да се прецени дали става въпрос за административно наказание или за престъпление. Дървесината в един автомобил, понеже лек автомобил, е с около 70 кубически сантиметра, а пък в минивана около кубики 20 кубически сантиметра. Широколисна дървесина, преобладават дъб и габър. Да, проверките продължават. Ние работим много добре с полицията и ни оказват почти моментално съдействие. И затова в резултат на тези наши действия се съдобихме с още 2 автомобила. Мониторингът продължава както по отношение на превенцията, така и по контрол на нарушенията и посегателствата върху Държавния горски фонд. Това е нашата задача. Надяваме се да ги намалим до минимум. Така, а установените водачи на тези 2 автомобила системни нарушители ли са, ли за първи път са хванати с... Не са системни нарушители. Не знам дали това е някаква тактика, но се използват за водачи хора, които досега нямат предишни нарушения, може би с цел да не се отежняват наказанията, които биха били последвали. Какво ще кажете на всички онези, които се занимават с такава незаконна дейност? Ние се стремим да комплектуваме достатъчно дърва за огрев за местното население. По този ред, когато се добиват дървата, не са толкова скъпи. Те са в порядъка на от 7-8 до 10-15 лева на кубик. Препоръчваме да се обръщат към нашите служители или към нас, към горското стопанство, да могат да си закупуват документи, да им оказваме местата, където могат да се добиват дърва, за да не се стига до такива крайни мерки.